Вид хора, аз играем Майнкрафт. Хайде да видим. Влизаме тук, да гледате стове, влизаме тук. Да, тук. Как сте хора? Ето тук хората, ютуберите слагат тези на маповете. No, we're going level. От джунглата мога опет. Но севера, но няма нищо хубаво. Добре. Добре, как да отиваме? Ние спонваме някъде Айленд. Добре. Айде да видим, хора. Хора, ви знаете, това не е истинския Майнкрафт, това е играта в хак. Тази игра е стеглена Happy мода. Окей, come on. Добре, хора, ние взимаме wood. Е дърво, ние чупаме дървото да имаме лъзи и получваме долу. Да купаеме. Вие искате другото видео? Комент. Коя друга игра? Само игрите имам. Имам Roblox. Имам Brawl Stars. Имам по Legends. The comments. Казете в the comments. Как сте? Ви сте добре? Лайкове! И ви сте толкова много добри и много добре. Склайпвайте! Ябълка. Добре, сме един айленд. И хора... Как сте? Ние отиваме плуваме. Ние правим една маника дупка, за да му скриеме се. Как сте? Ето. Отивам горе, му правим си... Ето как? Хора, ви знаете, не съм болен. Знаете, казах сряда, няма съм болен. Ами, планове смениха са. Добре. Ето, там малко ми тези дървета и правим късото. Добре, хора. Как сте? Добре. Видеото ни учваме Get Mine Soft. Бързичко и това е. Другото видео там е по-дълго. Правим го по-дълго. Там правим видеото по-дълго. Утре. Оставам. Вие знаете, що говорям така. Имам проблем, не мога да говоря хубаво. Имам аутизъм. И това. Първе Айнсол. Хора, без да забравяйте комент коя игра. Казах ги игрите. Първо игри. Това е. Кои игри, комент коя игра, казах ви ги. Добре. Чао.